Това е Нова телевизия и Новият първи. Незабавно включваме Георги Георгиев, репортер от новините. Огромна опашка, аз не виждам края. Разбирам, че това е секция в столичния квартал Младост. Жоро, в подробностите. Здравей, Вики! Здравейте от столичното 131 училище в Младост. Тук секциите са 26, най-много в квартала, а като че ли и опашките са най-големи. Ние днес успяхме с колегите да обиколим повечето училища в Младост. Виждате опашката тук. 26 са секциите, които са. Те са разпределени на 3 етажа. Това е само един от половината коридори. Виждате колко много хора, повечето от тях се налага да чакат дори повече от час. До напрежение за сега не се стига. Хората са въоръжени с търпение, но някои от тях и се отказаха да гласуват. По-трудно е при възрастните хора и по-малките, които наистина не успяват да изчакат толкова много време, тъй като виждате, коридорите буквално са изпълнени с хора. Пред всяка една от секциите опашките са големи и хората се налага да чакат може би час, час и половина, за да упражнят правото си на глас. Проблемът тук е, че освен че активността е по-висока, избори има и за районен кмет. Това прави изборите 3 в 1. Съответно всичко тук е по 3. 3 бюлетини, 3 избирателни списъка, 3 урни и 3 паравана. Това като че ли удължава времето за гласуване на всеки един от избирателите и довежда до тези опашки. В последният момент, разбира се, хората, които идват тук, стават повече, но сега ще се опитам да стигна до някой от тях. Добър вечер! Наживо сме по Нова телевизия. Вие вече сте почти на финалната права. Доста ли чакате? Вече един час сигурно чакам. Повече от час. Не се отказвате? Еми не. Защо според вас се стига до това забавяне? Ами, защото сигурно всеки чака последния момент. Не знам, аз бях на работа и затова дойдох късно. Обаче изборите са 3 в 1. Прави ли по-трудно гласуването? Вие готова ли сте вече организационно? Не, но специално тази стая много бавно уминава опашката. Не знам защо така. Вие всъщност вече колко време? Чакате, казвате час? Един час може би има, да. Имате обаче още да изчакаме да покажем с колегата всъщност. Има много още. Колко очаквате да е финалният резултат? Не знам. Благодаря ви много. Виждате изборният маратон за повечето хора. Тук се оказва дълго изпитание. Трябва да се преодолее тази опашка, която продължава наистина. Чувате явно повече от час. Здравейте. Здравейте. Наживо по Нова телевизия. Колко време чакате? Около час. Около час. Търпеливо виждам. Абсолютно търпеливо. Какво според вас прави по-бавен избора? Дали това, че изборите са 3 в 1 или... Най-вероятно. Организационно, на вас трудно ли е? 3 бюлетини ще има, 3 урни, 3 паравана? Според мен няма да е трудно, просто трябва на 3 места да отбележиш. Колко време още ви остава? Вие сте почти на финалната права. 20 на минутки, надявам се. Ще изчакате до края. Да. Благодаря ви. Виждате, опашките тук наистина са големи. Всеки обаче чака търпеливо. Имаше хора, които и се отказаха, но всеки трябва да направи своя избор в 3 вота за районен кмет, за президент. Да, Жоро, такова струпване на хора, наистина невероятно. Голяма опашка в Младост, наистина троен лешник. Там и кмети избират, освен всичко останало.